Никога не се сприятелявай с двулични хора. Те ти се усмихват в лицето, но таят негодование в сърцата си. Днес те хвалят, утре те критикуват. Думите им са сладки, но намеренията им са отровни. Наричат те свой приятел, а после се съревновават с теб. В сърцата им няма нито любов, нито лоялност. Искреност никога не съществува в техния свят. Пази искреността си за Аллах, а не за хората. Помни, Аллах е достатъчен за твой приятел. Господи, защити ни от капаните на двуличните хора. Защити ни от онези, чието лица се усмихват, но чието сърца са изпълнени с омраза. Направи вътрешното ни аз такива, каквито сме, и думите ни такива, каквито сме. Амин. На тази страница ще намериш кратки хадиси, които ще докоснат сърцето ти. Следвай, сподели, вземи в сърцето си.